Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Рудолф Щайнер, философът на езотериката, е темата ни днес. Рудолф Щайнер е австрийски философ и езотерик, основател на антропософията, повлияна от теософията и в различни степени от розенкройството, гностицизма и идеализма. Той прави опити за налагане на възгледите на основаното от него движение в различни области, като педагогика, изкуство, и предлага антропософски версии на знания от различни сфери на живота, като архитектура, медицина, религия и земеделие. В студиото ни гостува професор Бойко Рангелов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Творчеството на Щайнер е поместено в 365 тома. Какви тайни знания е владеел той, за да бъде толкова продуктивен за своите 64 години живот? Абсолютно вярно е всичко това и е удивително, разбира се, как откъде на къде един човек може да произведе толкова продукция, да го кажем в съвременната представа. Но важното е какво има в тази продукция. Тоест не само това да пишеш нещо, т.е. да си епистолярен писател и да пишеш колкото се може повече, а и за това дали написаното има смисъл и дали може да бъде употребявано за някакви цели, било то материални или духовни. Щайнер е от хората, които съчетават и двете неща. На първо место, разбира се, известен с духовните си постижения, с разсъжденията си в философията, но никак по-малко не са и практическите приложения, които във времето намират все по-голямо и все по-голямо развитие, защото, както се спомена и както се знае, той е бил практически на млади години почти гениален математик. След това интересът му изведнъж се прехвърли от точната наука математика към философията, която е не по-малко точна, когато се употребява правилно. Минавайки на другия фронт, той прави дисертация на тема наука и истина. Нещо, което като въпрос не е разрешено и до ден днешен, въпреки че ние смятаме, че това, което каже науката е истина, се оказва, че съществуват много, необяснени от науката неща, които също са истина. В този смисъл неговите разсъждения, идеи, развитието във времето са наистина значителни и значими, защото той се смята за, така да се каже, бащата на теория на езотериката. Според неговата концепция, езотеричните знания избуяват във всеки човек, но се дават само на единици. Не е масово явление, където всеки от нас е езотерик. Той казва, това са избрани от висши сили, индивиди, на които се дава вътрешно познание, което те трябва да разпространяват и което може да носи значителна полза за разбирането на света около нас. Разбира се, това е идеалистична философия и въпреки това обаче последователите на Щайнер са десетки, да не кажем стотици, много известни личности. Като се започне от другите известни и то утвърдили се езотерици, като Ани Безант, Елена Блаватская, мине се през Елена Рьорих и цялото семейство Рьорихи и се стигне до, айде да кажем така, езотериците по нашите земи. В България също има силна езотерическа школа и всичките наши, как да кажем, пророци са индивиди, които по един или друг начин се свързват с езотеричното знание. Какви са основните концепции на Щайнер? Те са важни. Защо? Защото дават обяснение, поне според мен, на някои явления и процеси, на които ние търсим въпроси, търсим отговори и все още не може да си отговорим на много въпроси. Става дума за това, че той казва, Създателя, дали ще го наричаме Бог, Господ или природа, няма значение, едновременно създава Вселената, материалната Вселена и духа и духовната Вселена. И двете Вселени подлежат на еволюция, на развитие във времето,
Дали това е позитивно или негативно, никой не може да каже, но така или иначе развитието е основен иманентен параметър на Вселената. Поради което той залага, че в момента на създаването на материята, в същия момент се създава и духа и съзнанието. Това съзнание еволюира във времето, като то и според него, и според всички съвременни представи се намира главно в мозъка. Мозъка е седалището на духовната сила, на духовните идеи, на развитието в еволюцията. Но с развитието си, като еволюира съзнанието, то запазва, пак според Щайнер, някои от чертите, които са били присъщи на предишните същества, в които това съзнание е съществувало. От тук следва непосредствения извод, който дава отговор на въпроса защо хората са агресивни. В животинското царство това е ясно. Там имате борба за надмощие, по-силният изяжда по-слабия, ако се храни с него. Значи това е схемата, по която функционира живата природа в областта на животните. Тоест, животните убиват, да, вярно е това, за да се хранят. За да оцелеят. За да оцелеят, да се нахранят и да оцелеят. Тоест, има логика в развитието на мозъка на животните, така че да има хищници и да има жертви. Какво става обаче при човека? Официалната наука твърди, че това е същия резултат и ефект. Човека също, за да оцелее, трябва да убива животни. Въпросът е защо трябва да убива себеподобни. Отговор е, хайде, отклонението от това, което наричаме днесно съществуване, така наречения канибализъм. Да, хора са убивали хора, за да ги ядат, но това са изключения. Това не е правило в развитието, в еволюцията на човешкия род. Защо тогава и до ден днешен днешните дечица, които се раждат и са, как да кажем, много духовно извисени, проявяват елементи на агресия? Кой е мотива? Кой е двигателя, за да се случва това? Какво става в техните мозъчета, в техните съзнания, за да гледаме сценки на побой между момичета и момчета, между деца, които са в детската градина и също се държат агресивно едно към друго? Отговора идва непосредствено от идеята на Щайнер, че в съзнанието на хората са се запазили черти от времето, когато те са били рептилии, т.е. представители на земноводните, хайде да кажем така. Земноводните са също същества, които могат да убиват не за да се хранат. Те могат да са агресивни не само за да се хранат. Това върви и при крокодилите, и при змиите, и при някои други такива животински видове. И според Щайнер тези елементи от бившето съзнание, да кажем така, от старото съзнание, са се запазили в някои компоненти на човешкия мозък, поради което човек проявява агресия. А това да проявява агресия вече като индивид отива в обществото и ние сме свидетели на войни и други безумия, на които се случват на човечеството и ние сме съвременници, и които нямат физическо, логическо обяснение, освен да унищожиш по някакъв начин противника. Да го унищожиш не само като го унижиш, но и като го убиеш. И това е страшното. И това, въпреки еволюцията, все още не е преодоляно в човешкото съзнание. Това ли е причината някой да го смята за адепт на черната ложа? Да. Имало е такава идея още по това време, когато човека е бил жив и са му предложили да стане председател на тази черна ложа. Значи добрите сили бялото братство и лошите сили черната ложа са били в противоборство. Той отказва категорично, което показва, че неговите философски възгледи не са, как да кажа, фундамента на неговия житейски опит. Не, той си дава ясна сметка за това, че кое как трябва да се развива в човешката история и отказва тази позиция и продължава да се занимава с целенасочено с практически приложения. Спомена се медицина, спомена се така наречено динамично земеделие. Между впрочем, днес някъде гледах наоколо по средствата за масова информация за
ферма, която започва да прилага динамично земеделие у нас. Полага основите на това, което се нарича езотерично знание за практически цели. Ще се опитам да цитирам, за да бъда по-ясно разбран. Той казва, има висш астрал, по неговите дефиниции, който се разполага в етера. Той вярва в съществуването на етера. И, цитирам, химичните елементи кислород, сяра, въглерод и азот, етера се движи с помощта на сярата по пътищата на кислорода. Когато прочетете това на един учен химик, той ще ви каже, стига идиоти, не ме занимавайте с глупости, това са абсолютни невъзможни глупости. Всъщност, никога Щайнер не е бил с претенциите да бъде химик. Той не казва това в прекия, общоразбираем смисъл на съвременната наука. В неговите думи обикновенно се крие символика, която подсказва нещо съвършенно различно от това, което си представят химиците днес. Бихте ли ни го разтълкували? Аз не съм сигурен, че моето тълкование ще бъде верно, но там със сигурност става дума за пътя на кислорода, който не е пътя на кислорода в химическите съединения. По-скоро, може би става дума, може би, пак казвам, за някакви изменения в околната среда, където тези елементи се смесват или се заместват един от друг. Или изобщо символиката в антропософията като цяло и в философията на Щайнер играе огромна роля. И няма нищо общо с преките знания, които ние добиваме, ходейки на училище. Не трябва да се смесват двете, защото това може да ни доведе до грешни изводи и да обвиниме човека, че е глупак и си измисля неща, които съвременната наука доказва, че не са верни. Поради което той намира изключително много последователи. И на мене ми се ще ние да се спреме на развитието на философските идеи на Щайнер чрез неговите последователи. Тук ще спомена на първо място Едгар Кейси. Едгар Кейси е, как да кажем, американската Ванга или нещо подобно. Човек, който живее в Вирджиния, който също има една библиотека, където има повече от 300 тома от неговите чисто практически експерименти. Те не са експерименти, той просто лекува с различни методи своите пациенти. И има огромен късмет да има секретарка, която записва всеки негов разговор с пациент. Всичко това е достъпно. Отивате в Кейси центъра в Вирджиния и имате възможност да вземате всеки том, който той е произвел и да прочетете. Този пациент при първото посещение се оплака от това. При второто посещение аз му казах да направи това и той ми донесе следния отговор. При третото посещение и така нататък, цялата история на този пациент я има и това доказва, защото това е документирано, показва, че тази методика работи. Казват, че Кейси е прочел 13 пъти Библията. Аз много пъти съм се опитвал, нито един път не ми се е случило да я прочета от начало до край. Това е огромно символно знание и той открива в Библията нещо, което официалната религия общо взето избягва да коментира или по-скоро не признава. Той открива, че дори в християнството идеята за прераждането на душите съществува под завуалирана форма, казано под завуалирана форма. Поради което Кейси стига до следващия етап на развитие на идеите на Щайнер и казва: при правилно хранене, спазване на режим, медитация и други техники за духовно усъвършенстване, всеки индивид може да стане носител на езотерическо знание. Не напразно в центъра на Кейси има специална стая за медитация. Ако вие отидете там и сте вярващ, седнете да помедитирате малко, тя гледа към Атлантическия океан без края. Всеки пази тишина, който се намира в тази стая. Има безброй картини и предмети, които подпомагат вашето изпадане в медитативно състояние. Следвайки инструкциите по стените, където се пише, че трябва да ядете това, не трябва да ядете друго, трябва да пиете тази билка, ако искате да усъвършенствате вътрешния си глас.
ако искате да виждате и други цветове, ако искате да виждате аурата, всички тези неща са описани като инструкции от него и седат по стените на центъра. И ако вие спазвате това, може да постигнете ситуация, състояние, при което вашите вътрешни езотерични знания да станат достъпни за вас самия. Нещо, което е революционна промяна в идеите на Щайнер. Тоест, Щайнер казва изолирани индивиди, Кейси казва всеки от нас може да го постигне, стига да спазва правилата. Следва още по-широко развитие на тази идея във времето. Това са руските адепти, да ги кажем така. Семейството Рьорих. Семейството Рьорих достига до идеята, че не само всеки индивид може да получи езотерично знание, а и цели съобщества могат да достигнат това. Между впрочем, Дънов е също такъв представител, който казва, че чрез подходящи упражнения, мисли, действия и така нататък, обществото на хората, които изповядват тази идеология, може да постигне съвършенство, което да ги доведе до езотерично познание. Всичко това е прекрасно, особено, що се отнася до семейството Рьорих, което от Русия прави едно огромно пътешествие през Индия и Тибет, докосва се до изтока, където научава всички тези техники и където разбира, че обществото може да се научи на езотерика, може да стане по-добро, стига да спазва някои прости елементарни правила. Тези прости елементарни правила той формулира в така наречения пакт Рьорих. Най-странното тук е, това е непосредствено преди Втората световна война, той се опитва под въздействието на учителите, с които комуникират той и жена му, да спре войната. Създава този пакт Рьорих, който се подписва в Ню-Йорк, и най-странното е, че там участват всякакви южноамерикански, азиатски държави и никой от Европа, освен Русия, което показва, че това не е било толкова популярно, тъй като войната вече е била назряла и очевидно се е вървяло към този тежък конфликт на Втората световна война. Нещо повече. Неговата идея има специален символ от трилистна детелинка, да кажа така, 3 кръга, за тази всемирна мирна конференция или мирен пакт, се нарича Знаме на мира. У нас това осъзнава първа и се опитва да приложи Людмила Живкова. Не съм рекламист на Людмила Живкова, но това, което тя направи като идея, като усилие да вкара децата, нашите деца, българските деца и не само нашите, цяла група от международни деца в схемата Знаме на мира, е нещо, което заслужава внимание. Защо? Същите движения се появяват и на Запад. Това са битници, хипита, те всички казват прави любов, не война и други такива неща, но остават изолирани и некоординирани. Това е стихийно движение там. Докато на изток, вследствие на тези усилия на Людмила, която проглежда това, тя иска всичко това да бъде организирано, може би с някакви идеологически подкладки. Аз не знам. Въпреки, че ми се струва, че по-скоро опит да се избяга от идеологията, отколкото да се вкара в главите на децата. Пак казвам, не съм много сигурен, но в резултат на нейните усилия в България се появиха неща, които никога преди и никога след нея не са се появявали. Аз имам преко доказателство за това. Това, което съм донесъл, е тази книжка на Светослав Рьорих, от който имам личен автограф. Поглеждаме датата, кога е станало това. 31 март 1978 година. Да, разбира се, ето това е. Ето го и автографа на Светослав. Светослав е втория по големина син на Николай Рьорих. Ето само картинка на Николай, защото по това време раздаваха и негови картинки. Между впрочем, в България се намира една от най-добрите колекции на Николай Рьорих в музея на чуждестранното изкуство, който сега е в бившата сграда на МЕИ. И пак, благодарение на Людмила,
Връщам се да кажа, че не съм почитател на тази персона, но това, което тя направи, е факт. Аз искам да ви върна на Рьорих. Кои са онези събития в биографията, в живота му, които са го белязали и го превръщат в това, което е? Това е на първо място пътешествието му в Гоби и Тибет. Това е момента, мястото, в който той се преобръща от стандартен, много надарен, разбира се, руски художник в адепт на световно движение. Там се говори, че семейство Рьорих е имало среща с висшите учители, мориите. Морие говори за това Елена Рьорих. Тя е всъщност по-големия последовател. Николай предимно рисува, докато тя е човека, който общува с по-висшите сили и добива езотерично знание. И силно му въздейства. Те са били в такава връзка, каквато хората, които ги познават, описват, че е невъзможно да се случи между нормални хора. Те са знаели един за друг всичко, без да са заедно в един момент. Тоест, те са се чувствали като едно. Поради тази причина тя силно му въздейства. Големия син издава един, аз го бях купил на времето, 11-томен речник на английско-руско-санскритски език. За да знаете и да произведете такова нещо, се изисква нечовешко усилие, т.е. не е, как да кажа, в рамките на възможностите на всеки човек да се научи да го прави. Това първо. Второ, се появява Светослав, който върви по пътя на баща си с художествената част. И навсякъде по света има музей Рьорих. Има музей Рьорих в Америка, има музей Рьорих в Русия, има музей Рьорих в Монголия, има музей Рьорих в Индия. Навсякъде, където е минал, този човек е оставил тази следа и това, казвам, че го е преобърнало от ординарен човек в адепт на изтока и източната философия. Желанието на Щайнер е било да обясни духовния свят през науката. Абсолютно верно е. Успял ли е в това, за според вас? За съжаление, според мен не е успял, но поради това има, как да кажа, широко поле, за да може науката да се опита да обясни духовния свят. Нещо, което и до ден днешен не е много ясно. Все още това, че някой записва енцефалограми на нашия мозък, не значи, че може да чете мислите ни. Въпреки, че се правят сериозни усилия в тази посока. В две насоки се движат, или поне минимум, най-малко в две насоки се движат нещата. Първата е да видим какво става в човешкия мозък наистина, при това на ниво физика, физико-химични процеси и материализация на мисълта. Т.е. материален обект ли е мисълта или идеален? Ние учихме на времето в курса по марксизъм-ленинизъм, че мисълта е идеален обект. Тя не подлежи на регистрация, не подлежи на прочитане. Другата посока е тази, която следва Илон Мъск. Той вгради чип първо на прасе, след това маймуна, която я научи да играе шах и тя би някакъв шампион по шахмат. Аз не знам кое е по-доброто, но все ми се струва, че от чисто хуманистична гледна точка втория път не е нещо хубаво. Лично мнение изказвам. Твърде възможно е човечеството да потегли по този път и човешката цивилизация да стане роботизирана, да кажем така. Последните години от живота си Щайнер е страдал от неизвестна стомашна болест. Има предположение, че дори е бил отровен, което предположение той не е поощрявал. Знаете ли, за всички неординарни личности, когато те се сблъскват с преминаване в отвъдното, след това тръгват конспиративни теории, че те са били унищожени. Има логика в това, защото от една страна те се противопоставят на общото развитие, на общата концепция, на това, че, как да кажа, отварят очите на хората за други неща. Не само за това, което виждаме, чувстваме и усещаме като вкус и мирис. Това е едната така
обосновка на конспираторите. Другата е, че и тези хора, като всички хора, с времето организма им остарява и си отиват по естествен път. Не ми се иска да навлизам в тази посока, за да ровиме, как да кажа, мощите на тези хора, но така или иначе човек трябва да е внимателен в това какво си мисли, защото и според Щайнер мисълта е креативна. Това, което си помисляш, може да бъде реализирано в реалността. И заради това лошите мисли не са хубаво нещо. Според вас, кои са най-големите заслуги на Рудолф Щайнер в полза на човечеството? Кои са най-големите му постижения? От чисто, как да кажа, духовна гледна точка, той до ден днешен е недадминат. Значи, в другата страна, те и двамата живеят в Виена, седи Зигмунд Фройд. Аз не съм почитател на Зигмунд Фройд, въпреки че той също е гениален от някаква гледна точка, но на мене никак не ми се иска да вярвам, че човек е създаден да е роден за това да яде, да спи, да се размножава и до там. Това като философия, като идея не ми харесва. Рудолф Щайнер прави другото. Той казва, че духа е нещото, което еволюира и ние може да еволюираме с него и да постигнем висини, да контролираме злото, да контролираме агресията и да ставаме все по-добри и по-добри. Между впрочем, в България тази идея намира изключително голяма почва с идеологията на Петър Дънов, на Петър Димков, на баща и син Райнови, изобщо хората, които в България се смята, че носят духовния заряд и могат да подпомогнат осъзнаването и на българската нация към по-добър живот и по-добро мислене. Щайнер оставя една незавършена автобиография. Какво ще остане завинаги изкрито за нас? Със сигурност не може да знаем отговора на този въпрос. Обикновено тези, как да кажа, великите хора не парадират със своето величие. Те просто си вършат работата. И това е традиция, която продължава още от времето на древните махатми в Индия. Това са най-тихите и скромни личности като индивиди, като хора. Но техните идеи имат толкова силно влияние върху човечеството, че на тях се крепи цялата духовна еволюция на това човечество, към което и ние принадлежим. Вие какво бихте искали да знаете за Щайнер, ако може да надникнете? Сложен въпрос. Той е величина. Много бих искал да дискутирам с него, ако мога да се срещна, тази идея за унаследяване на агресията. До кога ще продължи това? До кога ние хората, като уж разумни същества и индивиди, ще сме в състояние да изпитваме злоба, завист, омраза, агресия? Борбата срещу тези злини на мен ми се струва нещо, което си струва, за да разговарям с него. Благодаря ви за това интервю. Аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.